Това ще е една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Това въпрос направо не ми, не ми дава мира. Кой е въпрос? Ми, какво искаше да ми каже майка ти? Мъртвите няма как да се обаждат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Ай, тръгай, вече, че просто ми мръзваме този тъп простотик, чуваш? Не, виж какво, ако трябва на сила ще влача, разбираш, аз също си имам свой живот. Татко! Татко! Доберете се вкъщи, чакайте го 2-3 дни, не се гледи, елате от мъртвите си. Татко! Не искам да ме лъжиш! Аз любих майката.